7 книги, които промениха живота ми през 2024 година. Чувствали ли сте се някога, че сте заседнали на едно и също място, опитвайки се упорито, но не виждате резултати от това? Представете си, че прочита на правилните книги може да промени вашето мислене, навици и дори живота ви. Защото това е точно така. В това видео ще споделя 7 книги, които ми помогнаха да надградя себе си като личност. Тези книги не са само теория. Те ме подтикнаха да предприема действия и да създам истинска трайна промяна. И съм убеден, че могат да направят същото и за вас. Първата книжка е Ти на квадрат. Бърза формула за увеличаване на личната ти ефективност при квантов скок. Тази книга променя играта за всеки, уморен от бавния напредък. Ти на квадрат въвежда концепцията за квантов скок, което означава постигане на големи резултати за кратко време, като мислите и действате по различен начин. Спомням си как тази книжка толкова ме впечатли, че я прочетох 3 последователни пъти един след друг. Ключовият извод тук е да спрете да се задоволявате с постепенен напредък. Вместо това се стремете към пробив, като излезете извън зоната си на комфорт и предприемете смели, решителни действия. Как ви помага обаче тази книга? Тази книга ви отправя предизвикателство към традиционните подходи към успеха, като ви насърчава да поемате рискове и да се съсредоточавате върху най-важното. Сега ще ви прочета нещо от книжката. Квантовият скок не може да бъде постигнат чрез постепенни стъпки или чрез повече от същото. Трябва да смениш стратегията, трябва да следваш нови начини на мислене и действие. Повече от същото обикновено води до повече от същото. Ето още нещо интересно. Най-голямата пречка за преодоляване на незгодите е никога да не ги предизвикаш. Докато не тестваш границите по отношение на това, което можеш да постигнеш, не си в състояние наистина да знаеш какви са шансовете ти в действителност. Феноменална книжка. Can't Hurt Me от Дейвид Гогинс. Master Your Mind and Defy the Odds. Вече има и на български език, което е добре, но когато аз я взех да я чета, все още не беше преведена на български език. Дейвид Гогинс ви отвежда на сурово, нефилтрирано пътешествие за преодоляване на невъобразими препятствия. От затлъстяването до обучението на военноморските тюлени. Основният извод тук е, че вашият ум е най-големият ви ограничител. Правилото за 40% на Гогинс предполага, че когато искате да се откажете, вие сте използвали само 40% от потенциала си. Как ви помага тази книга? Тази книга ще ви вдъхнови да преодолеете умствените бариери и да откриете непоклатима дисциплина, необходима за преодоляване на най-трудните ви предизвикателства. Силата на самоконтрола от Райан Холидей. Райан Холидей взема вечна мъдрост от стоицизма и я комбинира с съвременни уроци, за да покаже как дисциплината води до величие. Основният извод от тази книга е, че самоконтролът не е ограничаващ. Той дава сила. Овладяването на себе си е основата за овладяването на всичко в живота. Как може да ви помогне тази книга? Тази книга ще ви научи как да изградите дисциплина като умение и да я използвате, за да постигнете дългосрочен успех във всяка област от живота си. Събудете великана в себе си от Антони Робинс. Между другото, дълго време избягах да прочета тази книга, защото си мислех, че е просто една мотивираща книга. Докато не започнах да я чета. Класиката на Тони Робинс е майсторски клас за поемане на контрол над вашите емоции, начин на мислене и решения, за да създадете живота, който наистина искате. Основният извод от книгата е, че промяната се случва за миг. Когато решите да поемете отговорност за живота си, вие получавате силата да го трансформирате. Как ви помага тази книга? Тази книга предлага приложими стратегии за препрограмиране на мислите ви, преодоляване на ограничаващите вярвания и изграждане на навици, които ви водят до успех. А това може би е най-голямото нещо, което оказа влияние върху мен самия. Беседи на Епиктет, наръчник за живота, е едно вечно ръководство за стоическата философия и ви учи как да се справяте с възходите и паденията на живота с благодат и устойчивост. Основният извод тук е да се фокусирате върху това, което можете да контролирате и да се откажете от останалото. Вашето щастие зависи от вашето възприятие, а не от вашите обстоятелства. Как ви помага тази книга? Четенето на тази книга ще ви даде практически инструменти за справяне с стреса, оставане на земята и намиране на радост в настоящия момент. Зовът на смелостта от Райан Холидей. Тази книга
изследва силата на смелостта и как тя оформя всяка друга част от вашия характер. Основният извод от книгата е, че смелостта не е липсата на страх. Това е действие въпреки него. Малките ежедневни прояви на храброст допринасят за огромна промяна. Как ви помага тази книга? Тази книга ще ви вдъхнови да се изправите срещу страховете си и да предприемете смели стъпки към целите си, независимо колко плашещи изглеждат. И следващата книга, която е на един автор, който аз много харесвам, Робин Шарма, "Богатството, което не се купува с пари". Това е последната му книга. Робин Шарма ни отвежда отвъд материалното богатство, за да изследваме по-дълбоките богатства на живота. Неща като цел, взаимоотношения, здраве и вътрешен мир. Тази книга ни напомня, че истинското богатство не се измерва с размера на банковите ни сметки, а с качеството на нашите преживявания и наследството, което оставяме след себе си. Шарма споделя приложими принципи за култивиране на значим живот. Съсредоточете се върху вътрешния си кръг. Богатството не е само финансово. Това са взаимоотношенията, които ви повдигат и вдъхновяват. Оценявайте с кого се обграждате и подхранвайте тези, които наистина имат значение. Инвестирайте в здраве. Вашата енергия е най-голямата валута. Шарма набляга на рутини и навици, които поддържат умствена и физическа жизненост, като сутрешни упражнения или практики за да бъдете по-внимателни. Живейте с цел. Най-богатият живот се ръководи от цел, а не от печалби. Намерете своето защо и съобразете ежедневните си действия с него. Четенето на тази книга промени гледната ми точка за това какво наистина означава богатство. Едно от нещата, които тази книга ми помогна да осъзная, е, че тренировките във фитнеса са като практиката в живота. Това как тренирате оказва влияние върху другите области от живота, как изпълнявате ежедневните си задачи. Друго нещо, което ми помогна да осъзная тази книга, е, че ако някой от другите области на богатство, 8-те тайни навика, за да постигнете най-богатия си живот, страда, то тогава наистина богат ли си? Помогна ми да осъзная необходимостта от това да се стремиш към пълноценно състояние във всяка една от тези различни сфери. Растеж, уелнес, семейство, работа, пари, общност, приключения и служба. Това са 8-те форми на богатство. Ако някога сте се чувствали, че нещо ви липсва, дори когато успявате, тази книга е за вас. Това ще ви помогне да се съсредоточите върху това, което наистина има значение за вас. Тези 7 книги не са просто страници със съвети. Те са пътни карти за истинска промяна. Всеки от тях е оказал дълбоко влияние върху живота ми и знам, че те могат да направят същото и за вас. Изберете една от тези книги, започнете да четете и ми кажете в коментарите коя ви е допаднала най-много. Запомнете, знанието е сила, но само ако предприемете действие. Разбира се, ако сте намерили това видео за полезно, натиснете този бутон за харесване, споделете го с някой, който има нужда от него и ви благодаря за отделеното време. Чао!